колегат, българския народ като рая, която е длъжна да им осигури охолен живот, без да иска нищо в замяна. Те забравиха, че българският народ е съставен от човешки същества. Казвам това, защото в действията им липсва каквото и да е грижа към хората. Красимир Каракачанов не само определи всички роми като нагли, но с действията си той жагоса всички българи като расисти пред света. България не са расисти, те са трудолюбиви, толерантен народ. Так живяхме 600 години заедно! Грижата за народа е последната грижа на политиците в България. А камо ли към ромите, те ги оставиха без работа, с което ни мишиха за средства за оцеляване. Те ни оставиха без права. Те ни оставиха хиляди семейства без покрив, без да им дадат. Альтернатива. Всекидневно в медиите и социалните мрежи безнаказано се лее неприязък срещу ромите от хора, които никога не са имали каквото и да е проблеми с ромите. С насаждане на етническа омраза между българи и роми, господин Каракачанов се опитва да заглуши тъпена от скандала с паспортите, отклонява общественото внимание от смърдящите сделки с самолетите. Ние няма да позволим някой да ни раздели. Ние искаме да живеем в мир и разбирателство за всички в България. Оставка! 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 Каракачанов! Банка! Българското правителство трябва да осъзнае, че с забрани и ограничения ромите няма да станат по-добри. Ромите в България се нуждаят